В началото на септември 1944 година България се оказва в куриозната ситуация да е в състояние на война с почти целия свят. След преврата на 9 септември, новите управляващи смятат да облегчат положението на страната, като сключат примирие с антихитлеристката коалиция, което става факт на 28 октомври. Надеждите им са, че България ще получи статут на съвоюваща, което ще осигури по-леки условия на бъдещия мирен договор. Действително, под прякото съветско командване български войски се сражават срещу германци на югославска и унгарска територия. В началото на 1945 година Втори и Трети Украински фронт приближават Будапеща, като до началото на март фронтът се установява по река Дунав, река Драва и брега на езерото Балатон. За да защити подстъпите към Берлин и Виена, германското командване решава да предприеме контранастъпление. На пътя на планираната атака попада и първа българска армия от 6 пехотни дивизии с близо 130 000 души. Тя осигурява крайния южен фланг и тилът на Трети Украински фронт. Първа българска армия заема фронт от около 140 км, а предната отбранителна линия е по северния бряг на река Драва, до вливането й в Дунав. Задачата на българските войски е твърде отговорна, а те не разполагат с достатъчно модерно оръжие и имат само 25 танка. Армията е отдалечена на над 1000 км от родината и това се отразява на бойния дух на войниците. Силите на първа българска армия не са достатъчни за създаване на устойчива отбрана по цялата линия. До 5 март 1945 година германците не проявяват особена активност пред фронта на българите, но съветското разузнаване има данни, че те подготвят удар, който да обкръжи и унищожи първа българска армия и да застраши тила на съветските войски. Знае се дори приблизителната дата на настъплението. Задачата, която маршал Толбухин, командир на Трети Украински фронт, поставя на първа българска армия, е да не допусне пробив на отбраната при река Драва. Затова са изградени две укрепени позиции. Българските инженерни части поставят 139 минни полета с обща дължина 27 км, както и 13 км телени заграждения. Към 5 март подготовката на отбранителната операция е завършена. Българите са в бойна готовност, а немската атака не е изненада. През нощта на 5 срещу 6 март германците настъпват в 3 направления, като най-силният удар е срещу Трети Украински фронт. Едновременно с атаките, северно и южно от Балатон, 3 германски пехотни дивизии форсират река Драва на фронт от 6 км срещу българските части. Целта им е да облегчат настъплението на главното направление. Възползвайки се от мрака и мъглата, германци, власовци и осташи успяват да установят предмостие и да прехвърлят нови части. Упоритата съпротива на българските подразделения не успява да спре далеч по-многобройния противник, който разкъсва отбраната на първоешелонните дружини и се насочва на север. Той превзема селата Драва Чехи, Драва Палкония, а по улиците на Драво Соболч се разгарят ожесточени ръкопашни схватки. Участник в боя на 6 март си спомня: и германците хвърлят една дружина, хвърлят втора дружина, хвърлят трета дружина. Командирът на ротата ни убит. Командирите на взводове убити. Аз бях фактически най-младшия началник. Тя ротата остана 10-15 души. Но още сутринта на 6 марта започва българска контраатака, в която са хвърлени дори чиновниците, лекарите и кароцарите. Тя не позволява на германците да разширят предмостието и те остават в един сравнително тесен плацдарм 8 км на 4 км в дълбочина. Водейки кръвопролитен бой при съотношение 8 към 1 в жива сила и 10 към 4 в бойна техника в полза на противника, Трета пехотна дивизия още първия ден притъпява настъпателния порив на германците. Те въвеждат нови сили на 7 март, но силният отпор ги принуждава да се окопаят и да бранят предмостието. Както гласи донесението на командир на германски полк, упоритата съпротива на българите ни принуди да преминем към отбрана.
Германците превръщат селата Драва Соболч, Драва Чехи и Драва Палконя в силно укрепени пунктове. Следващите дни преминават в ожесточени боеве, а командването на Трети Украински фронт изпраща в помощ на българите 133-ти съветски корпус. Български и съветски части атакуват предмостието. В горящото село Драва Соболч се води ръкопашен бой за всяка къща. Затова и то е наричано от участниците Малкия Сталинград. На 18 март и село Драва Чехи е овладяно от българите, а на следващия ден целостта на отбраната е възстановена. Така след 14-дневни ожесточени сражения, плац Дармат е ликвидиран. В Дравската отбранителна операция загиват 1418 български военнослужещи, а противникът дава 4395 убити. Въпреки че 60-70% от състава на някои български части излизат от строя, целта на германците да разгромят Първа българска армия и да излязат във фланг на Трети Украински фронт не е постигната. Български войник си спомня: на фронта най-големия стрес е когато минаваш между твои убити, ранени и стенещи за помощ. И нямаш нито време, нито пък право да спреш, а продължаваш напред и оставяш този човек направо да умира. Ние сме 21-2 годишни хора. Срещаме се направо със смъртта. С кръвта си българските войни написват героичната Дравска епопея, която прославя името им. Германският генерал-историк Типелскирх отбелязва за Драва: българската армия се оказа костелив орех, въпреки нейното оръжие, което е произведено през 1893 година. А съветските командири отбелязват: българите здраво се бият. Не случайно командирът на Първа българска армия генерал Владимир Стойчев е поканен да участва в парада на победата в Москва. Макар на мирната конференция в Париж България да не е призната за съвоюваща страна, тя дава своя принос във войната и излиза от нея оголемена, запазвайки Южна Добруджа.